Здравейте на всички и добре дошли в каналът на E-Commerce Academy. Отново съм на гости на GombaShop. Отново с мен е Георги Костов. И днес темата ни е малко повече за кастомизациите и възможностите за надграждане. Нали така? Така. Какво представлява тези кастомизации, които вашата платформа дава като възможност на онлайн търговците да използват? Повечето хора всъщност не знаят, че GombaShop разполага с различни възможности за кастомизация. Като цяло, концепцията на SaaS софтуерите или софтуер за сервис концепцията предполага едно използване as is. Тоест, ти имаш някакъв продукт, той има някакви функционалности и ти го ползваш, плащайки абонамент, такъв какъвто е. Той непрекъснато се развива, непрекъснато се надгражда, но това не е в контрола на неговите потребители, а в контрола на сервис провайдерите и на компанията, която седи зад него и разработчиците, които отговарят за технологичните промени. Въпреки това, понеже всеки бизнес до някаква степен има някаква специфика сам за себе си. Ние наистина смятам, особено за последните години, продукта доста е матюр вече, доста е съзрял. Успяхме да покрием голям аспект от нуждите на търговците. Въпреки това, всеки бизнес има някаква специфика и доста често се случва така, че идва някой търговец и казва: да, супер е платформата, много ми е лесно всичко, всичко е там, където го търса, функционално отговаря на нуждите ми, но имам нужда от ето това малко нещо, което на мен ми трябва и ми е много важно. Съответно, ние малко или много все пак се опитваме да се съобразяваме с нуждите на нашите търговци, поради което така сме инкорпорирали в платформата различни възможности, които да отговарят на тази необходимост от кастомизации. А от една страна това са неща, които са достъпни за всички потребители. Те са стандартни за този тип софтуери, тук говорим за да кажем банер едитори, за различни едитори, за добавяне на нови страници в платформата или промяна на цветове. Неща, които са така сравнително лесни в компетенциите на един нормален интернет потребител. А от друга страна обаче това, което много и наши клиенти включително не знаят, е, че в платформата има доста скрити възможности за надграждане и кастомизации. Една от тези скрити възможности, това е нашата девелопмент среда. Девелопмент средата в GombaShop дава възможност на хора, които чрез код, разбира се, които имат тези познания, да инжектират и променят аутър скина на собствените си магазини, това е най-външния леер. Грубо казвам, чрез CSS и JavaScript, на практика човек с необходимите познания би могъл да промени почти изцяло начинът, по който изглежда, а и до някаква степен и функционира магазина. Друга възможност за кастомизации са File Manager, с който разполагаме, който дава възможност на клиентите и на потенциални разработчици да добавят различен тип файлове, било то снимки, лога, различни документи и така нататък и така нататък, както и Custom Fields, с които пък могат да се променят до голяма степен всички интерфейсни полета в магазина. На трето място, нещо, което дава възможност за доста кастомизации, надграждани и интеграции, това е нашето API, чрез което всъщност външни разработчици могат да интегрират различни third-party приложения, да теглят
информация от магазините, било то от каталога, било то от поръчките, както и да обратно да инжектират информация в магазина. Пак това може да са продукти, продуктови наличности, поръчки, промяна в поръчките и така нататък. И така нататък. Това, което така може би е нещо ново, което предстои да се случи, надявам се, в близко бъдеще. Ние в момента така сме доста насочили усилия в тази посока. Разработваме редица функционалности, които всъщност да са в този нескрития аспект на и не изискващи технологична компетенция, които да дадат малко повече, бих казал даже всъщност доста повече, възможности на регулярен потребител, търговец, да сам да може да прилага различни настройки, различни кастомизации, от които той би имал нужда.